Кой е въпрос, който до сега не ви е задаван? И който искате да ви бъде зададен? Една от темите, която е много важна, и тя е важна включително и за Бургаския регион, това е темата с екологията. Мисля, че е крайно време ние да включим в обсъжданията и в дневния ред въпроси, които са свързани с екологията. И тук не става въпрос на много елементарно противопоставяне на Натура 2000 или не Натура 2000. Натура 2000 може прекрасно да работи и тя не забранява всякаква човешка дейност, включително и строителство в нея. Тук проблема е, че България има уникални дадености, от които може да използва било за туризъм, било за биоземеделие, било за земеделие и за износ и така нататък. За съжаление, все повече, понеже бързаме да наваксваме, започва да се появяват идеи, които дайте да направим по-голяма печалба за сметка на природата. Генетично модифицираните храни и организми, аз мисля, че това трябва да бъде трайно и изрично забранено в България. Шистовия газ, който сега ще се проучва, това може да отрови житницата на България. Искате да провокирате национален референдум? Заслужава ли се? Толкова ли е опасно? Да, много е опасно и не случайно в Франция беше забранен добива преди 2 месеца само. В Канада е забранен добива. Само американски фирми имат технологията. Дори в Америка вече се забранява. Той се прави в пустинни области. И никой не си позволява в житницата, там където е примерно Добруджа, ние да сложим на всеки километър квадратен по една сонда и по едно езеро с отровна вода. В технологията фракинг, така наречена за добиване на шистов газ, на практика се използва много вода, в която се слагат химикали, които са отровни, канцерогенни и така нататък, за да избият газа от дълбоко под повърхността на земята. Тази вода след това се съхранява обикновено на открито. Тя първо може да влезе в подземни води, защото предизвиква и земни трусове това вкарване под налягане. Освен това, тя стои на повърхността и се изпарява. Влиза в атмосферата, влиза в водата, заразява и стравя целия живот. Сигурно не искаме точно това. Звучи много апокалиптично. Има причини във Франция да го забранят. Има причини в Канада да го забранят. В Америка го правят в пустинните региони. Да, вярно, Полша сега започва да добива шистов газ, но поляците нямат друга алтернатива. Даже и руския газ, Северен поток проекта, заобикаля Полша и свързва директно Русия с Германия. В България има други алтернативи. Това, което трябва да направим, е да ускорим нещо, което бави правителството, връзките с Гърция и Турция, с Румъния, и можем да внасяме газ от цял свят, не само от Русия, от Кавказ, от Каспийския басейн, включително втечнен газ през Гърция, от цял свят. Така че това е енергийната независимост, не отравянето на природата.